Райковска и Цоневска. И през следващата година продължаваме с политиката за създаване на вътрешни регулации и като част от условията за по-добро качество на живота на гражданите. В тези три района, които са оформили като жилищни, хората поставиха много тревожно въпроса, че най-после трябва да има улична регулация, за да може да им даде възможност за развитие, както и да може да се присъединяват по-лесно към ЧЕС. Към настоящия момент всичко, което е извън регулация при присъединяване, съгласно действащата наредба, е за сметка на инвеститора, т.е. на отделния човек. След изготвяне на задание 2021 година възложихме по реда на СОП и попаднахме на читава фирма, която в определения срок предаде плановете за улична регулация. Ще помоля първия план да пуснем. Държа да обясня няколко неща. С тези планове за улична регулация ние извършваме едно първоначално проектиране на уличната мрежа, като за целта даваме реално къде може да се изгради, как може да се изгради улица. С необходимите габарити и размери за градска среда. Същевременно сме нанесли цялата инфраструктура, която съществува в района, така че максимално улицата да бъде съобразена с всичко това. С плановете за улична регулация ние сме образували нова второстепенна улична мрежа 5 и 6 клас, като за целта ние след влизане в сила на план ще извършим отчуждаване на частите от засегнатите имоти, за да може в последствие да проектираме и построим улицата. За тази година задачата е план за улична регулация. В този случай виждате план за улична регулация Райковско и Дрянско. Това е отклонението. Виждате къде по принцип върви пътя, къде върви по кадастрална карта. Заснето е абсолютно всичко, направени са нормални габарити с нормални кръстовища, така че хората да могат да обслужват спокойно сградите си. Тези райони, освен че имаха най-висок инвестиционен интерес, най-голямо беше и желанието на собствениците на имоти, част по-скоро там да има улична регулация. За тези райони сме издали най-много визи, допуснани за подробни устройствени планове. Това означава, че те през настоящата и следващата година ще се развият в жилищно отношение. Това е базата на Петрол и завоя за Райковско. Виждате тези черни линии и червените. Всъщност по червените линии върви трасето на улицата и това е реалния асфалт, а черните линии са от кадастралната карта, там според агенция по кадастър би следвало да е път. Но не. Планът е изготвен така, че да отнема възможно най-малка част от имотите, но виждате, че от някои имотчета пипа това ъгълче, къде 5, къде 10 квадрата, това е. Няма как да се справим без него. Отчуждаване на части от имоти при строителство на улица да ги е имало и ще има. По-настоящите плановете ще бъдат обявени на всички граждани, които са засегнати. Те ще имат срок да представят своите възражения пред експертния съвет, ако някой счита, че по някакъв начин са нарушени неговите права. Това е по темата. Очаквам вашите въпроси. Ако нямате такива, ще поканим госпожа Паменка Генчева да заповяда.